Какво е общото между рапа, чалгата и свирането на кавал? Това ще говорим с рапъра Силвестър Матеев, по-известен като Силвър. Първо да видим кой е той в следващия видеоматериал. Силвестър Матеев е роден в семейство на музиканти. Сериозно започва да се занимава с музика, когато е на 9 години. Завършва Национално музикално училище Любомир Пипков, специалност кавал. Излиза на една сцена с Теодосий Спасов и Иво Папазов и Бряна. Фронтмен е на група Фантазия, която наследява от баща си. Групата смесва етно, поп, поп-фолк и фюжън. Едни от най-добрите парчета на Фантазия са Евола, На хотел и Марихуана. Преди 2 месеца Силвър заедно с фолк-певицата Теди Александрова пуснаха съвместното си парче «Дай ми свобода», което бързо се превърна в хит. Така, чух чай шукария тук, някакво с малцинството, нещо от това, онова. Ами да, принципно в голямата част от моя произход съм... Си от циганското малцинство? Да. Добре, тук гледам и твоите приятели, и те са така, предполагам. Някой от тях, да. Да, и ми казаха да те питам, защо пееш рап с чалга изпълнители и не смяташ ли, че по този начин ще бъдеш отлъчен? Примерно, останалите рапъри ще кажат, какъв рапър е то, прави рап с чалга изпълнители? Както и обратното. Какво е обратното? Ами така както рапърите могат в смисъл да правят с чалга изпълнители? Тоест, исках да кажа, че както рапърите могат да предизвикам някаква неприязан в рапърите, нали, към себе си с това, че правиш с чалга. Така и към чалга изпълнителите мога да предизвикам някаква неприязан, тъй казвам го защо. Не бих се определил като рапър или като каквото и да било, просто съм музикант. На първо място съм музикант, аз съм, в смисъл, завършил съм музикално училище, там успяха да ме научат, там успяха да ме научат, че всъщност музиката се върти в... Подиграва ли са те за това, че си завършил кавал? Никога. Никога? Ами, не съм го позволявал. Някой се е сетил да те подиграва. Защото когато взема кавала, става малко по-сериозно заради това. Свириш добре. Разбрах, че дори с Теодосий Спасов си свирил. Да, той е мой покровител, така да го кажем. Значи си много добър. Ами, това вече не мога да кажа аз. Има хора, които могат да... Добре, а защо не се развиваш с това, се опитваш с рап или викаш всичко правиш? Развивам се. Развиваш се? Да, даже преди няколко седмици бях в ефира на Нова, като кавалджия. Да. Се появих. Да. В един ваш много добър формат. Да. Сериозен. Да. Добре. И обаче викаш, освен кавала, можеш и да рапираш, така ли? Ами, май така се оказва. Добре, а стори мисля, че двете песни много си приличат, които пуснахме сега. Ами стилово, в смисъл, придържам се към този стил, да не кажа, че се опитвам да създам нещо. Точно това, което на теб ти направи впечатление. Мисля, опитвам се по някакъв начин да снижим бариерите между двата стила. Безспорно и двата стила се котират доста добре напоследък в обществото като цяло и защо пък да не направим някаква симбиоза. Така, разбрах, че си изкарваш хляба с група, която си наследил от баща си. Да. Какво значи това наследил от баща си? Ами, баща ми преди години, аз
бях доста малък, създаде една група. В смисъл, аз така съм живял. Израснал. Да, аз така израснах. Аз израснах в оркестъра на баща ми. Там се научих основно да свира, там се научих да музицирам. Там е първият ми сблъсък с публика, първият ми сблъсък с музиката като работа и въобще. И може да се каже, че в някакъв момент баща ми така леко се отдръпна в сянка, защото видя, че съм му наследил някакви негови такива лидерски качества. Измести баща си ли, бе? Ами, силно казано, той просто му си предостъпи място, защото аз раста, вече идват някакви по-модерни такива времена, и как да го кажа. И прецени, че мога да застана на неговото лидерско място. Просто защото вече започват... Той участва ли в групата? Да, той е все още в основата, но вече е като По-встрани. Ами, по-точно е в организационната част. Ага. В това да сме на време, да сме подходящо, изглеждащи за даденото. Той ръководи цялото... По сватби свирите ли, че сватбите днес са ни тук мейнстрим темата? Предимно. Предимно по сватби. Видя ли това изпълнение на тия момчета? Видях го, Виждал ли да. си такова нещо друг път? Ами, и аз в YouTube съм. И ти ли в YouTube? Не, аз говоря по сватбите, които си посещавал ти, Понеже съм където си свирил. сблъскал съм се с доста сватби за скромния си опит от няколко годинки. Виждал съм такива. Но, честно ти кажа, рядко от самия младоженец и кум. Има такива, нали, групи, които са поканени да танцуват, да забавляват. Тук говорим за кума и младоженец. Тук вече наистина е интересно. Имало е такива опити, виждал съм. Такива, но не са много често в интерес на истината. Повечето младоженци... Имаш ли някакви ужасни преживявания на сватби? Сигурно си присъствал на 3-дневна сватба. Бил ли си на 3-дневна? Да. И то на 15 годишна възраст. Какво правите, бе, човек? Как 3 дена сватба, бе? Как става? Разкажи ми го, моля ти се. Добре, ето, ставаме днес сутринта и казваме, почва сватбата. И какво става по-нататък? Има един определен сорт, как да го нарека, роми, които спазват все още тази традиция. 3 дни яли, се веселили, пили. Как става това нещо? Системата е така, набързо ти разправям. Отиваш сутринта при младоженеца в къщата. Оттам отиваш да вземеш булката. Тоест кума. Айде с кума отиваш да вземеш булката. Айде с булката, айде обратно при младоженеца. Оттам, разбира се, ресторанта. След ресторанта на другия ден има блага ракия. И така. Блага ракия? Да, това е... На сутринта. Това е вече... На сутринта блага ракия. Абсолютно, да. Добре, а после как продължава? Ами, продължава... Все така, с блага ракия. Да. Добре, успех ти пожелавам. Радвам се, че беше гост в предаването. Това беше часът. Останете с програмата на Нова телевизия. От мен лека нощ.